Здравейте хора! Днес ще играем на Dandy's World с Руди и може би още някой туна, затова сега започваме играта. Ето ме с Рудисон. Ще бъда с... Добре, с тези трингети ще бъда. Първо гонато дистракт. Окей. Така. Ето тук правим да се въртим. Така, коня е тук. Сега правим машинка. Така. Добре, вече половината машина е готова. И аз се правя първата, имам чувството, че никой тук не прави машина. Е, там Роди прави. Така. Да, повече аз нямам скинове на Роди, ама те и не са ми нужни. Честно казано. Чакайте, помислих, че това е... Да, това е Twisted Flutter. Чете, че не можех да ги различа тя както стои. Първо, стои ли дистракция въобще? Какво прави въобще и Flutter на първия етаж? Всичко е малко. Чакай, че той сега да не вземе да почне да прави машината. Защото там вътре е кони. И къде да има машина? Чакайте, Flutter. О май гад. Идвайте всички. Давай! Браво. Така. Първата. Така, продължаваме с моето искане да стигнем да видя Шели. Нещо Шели е супер рядка според мене. И Бобет. Тоест Бобет не знам. И стаята... Аз знам, че има някаква стая на Шели, ама тя се е срещала винаги на 16-я етаж, ама стаята на Шели, ама не знам дали е вярно. Тоест, според мен е малко и вярно, защото бях видял видео, че на 16-я етаж я нямаше, пък това видео беше преди 8 дни. Така, Пабло, защо ме дистрактва? То трябва Луи въобще да дистрактва, но... Хора, аз горе-долу разбрах за стелч. Чакайте, тук Брайтън иска машината. Така. Ако искате да ми гледате повече от видеята, се абонирайте на YouTube канала Ромой. Така, тук ще ми прави едната машина, тук ще прави втората машина, да, третата е готова. За една секунда се направиха. Чайте, че... Луи, аре! Не, сега Руди ще умре. Сериозно ли?
Ами... Така, задната Руди сме тук. Но той май е руски. И тази. На мен повече ми се падат руски в сървъри. И аз много рядко играя с англичани. Иначе в началото само писах на английски и да си продандирам. И аз чак разбрах доста. Скоро съм... Скоро бях разбрал, че Dandy Run означава примерно да не се купуваме неща от Dandy. Това ми го каза приятелката ми. А пък то въобще някакво име на Toon и Run означава примерно за да искате да намерите този герой. Примерно да търсите победи. Така, те искат това. Така, хора, ви правите ли така като мене? Така, което повече хора, на което повече гласуват, там не ви избирате. Правите ли ви така като? О, Глистенчо, отивам към мене. Hello, how are you today? В това 100% ще е брайт. Хора, не разбирам, що повече не виждам туристите коледни. Ето пак брайтни, то аз преди повече очаквах, че ще е Руди, пък сега повече очаквам брайтни, отколкото Руди. Така. Чакайте, знаете ли кога аз отивам да търся ресърч на Глистен? Да, брат ми да го такова. Да, брат, те направиха машините докато търся малко ресърч. 1% на Глистен. Искам да му взема тренките да видя. Гекто елевейтър ще бъде, така, да. Тук правят машината. Така. О май гад! Чакайте как мина той пред мен. Чакай! О май гад! Първо Глистен мина някак си пред мен, но после някак си ме забеляза също и ме захапа. Финчо, давай! В играта. А Данди е един от най-хубавите. И тъпи неща ни дава, пък ние да може да купуваме. Аз едно мастери на Руди не съм направил. $9 за минута. Окей. Така. Кога стигнахме на 4-ти етаж? Някой вече го захапаха. Добре, някой вече го убиха пък. Та сме зелени. Касетите. Хей, чутиша. Има всичко, каквото намери. Чакайте, ще мога ли аз да дистрактвам? Или ще е недобър опит? Павло, взема си... Опа, сори, чакай. О, много ми е гадно. Много съжалявам, брайт, не искам. Наистина не искам. Sorry.
Аз въобще една-две машини съм направил да играя в момента. I'm sorry, boy. Аз въобще не съм играл с Руди, откакто съм започнал да играя. Втория ми герой беше Руди. Затова... Откакто го получих, само един път играх с него. И после си купих 300 икара с робъкси, защото за мен беше невъзможно. И просто получих тишичка. Защото главната ми цел за първи играч ми беше да получа тиша. Дай ми машината. Хейчо. Окей, let's go. Окей, let's go. Така. В тиша на един живот трябва някой да е хилди. You want to play with me? Oh, bum bum bum. Давайте. Къде са другите? Пабличко го няма. Пабло. Бебло, идвай тука. Тъпо, че брат ни умря заради мен. Сега ще ме гадна заради това. Много е гадно. You want to play with me? Окей, останали сме петима на петия етаж. Брат, той кога успя да вземе касетите преди мен? Мама мия! Мама мия! О, мале! Че как? Мразеко! Брат, ходи сега. И ако Пева умря. Че аз мога май да ги застрактвам. Аз си вървя на магазина, те ме гонят. Омага, добре, те ме гонят наистина. Ма чакай, от кога имаме 5 машини? Брат, не се ме дистрактвам ги много лесно. Аз... Не ме пипай. Моля, направете последната машина, ще съм ви много благодарен. Много ме страх, като му видя тия ръце от кутията му. Мале! Хубаво, добре. Че те ще умрат. Чакай, това си намерил ластика. Ще убия! Хей, чучиш! Хей! Банд!
ти Дандиус. Много ти благодаря. Дандиус. Жули Ръб. Найс. Ние ще имаме ли някой мейн вече? Да все пак и да не нагледа, защото сега... Аз въобще що дистрактвам, хора? Ние имаме Луи, който е най-добрият дистрактор в играта и го е страх да мръд. И сега разбирам да го е страх, защото ти не е страх да го е страх да мръд. Дистрактвам с Луи, чаша долу на мапец. Не ми са пие кафе. Луи да то дистракт. Братичка, зър. Аз наистина, що ти страхвам? Имаме си Луи. Аз ще ги спасявам, като имам един живот, като просто Луи може да вземе и да почне да ги страхва. Oopsie, I'm sorry, boy. Чакай! Луи, мразата! Hate you, Луи, hate you! Как можа да дойдеш пред мене на няма и метър са от мен чудовищата и ма захабаха? Ега ти дистрактора. Брат, той сега го подаде на тишо. Дай, тишо, дай. Ще се звяртвам пак заради, защото нямаме хубави дистрактори. Беги, гледай си работата, няма да те спася. Като такъв тъпче. Абе, спрете, бе! Нападащи козе. Да, брат, свърших стамината в това време. Добре, оставиха ме намира. Това е добре. Чакай, къде беше петата машина? Тя ще е там в началото, значи. До началото имаше две машини. Чакай бе, тук ли беше машината? В началото имаше две машини, помня го. Или някъде там в другата стая. Не знам. Брат, той все пак ги води при нас. Абе. Добре. Няма и тази машина. Ага. Чакай. Добре. Добре, вече имам 1500 милиона. Това е добре. Според мен да, по-добре това да светим по-добре, защото и без това сме 4 мал. И без brightness, зато и по... И сега сме на blackout. Добре, не сме на blackout. Така. Аз преди мислех, че Extraction Speed и Movement Speed е... примерно Extraction Speed е нормалното ти вървене, а като натиснеш да бягаш е Movement Speed, а Extraction е да правиш машината. Тоест... Да... Вече не наседне. Не, аз съм мъртва! Мразя всички в това.
бегите, бе! Големия дистрактор, Луи. Мислех, че ще умра сам на седмия етаж. Че той сега ще загуби правилно. Чакайте, че Луи ще умре. Луи, не умирай. Безполезен дистрактор е. Чакайте, че брат не иска. Луи, че не умирай. Сега така умреш, няма кой да дистрактува освен мен. Ай, правил? Оф, не знам къде са другите машини. Наистина. Убит. Окей, те направиха. Аз съм нуб, който просто се разхожда и може да направи максимум една машина на един етаж. Или половин машина. Чакайте. Руди! Това всеки го не според мен. Дай машината. Дай машината ти казвам. Страус. Окей, тиша. Не. Shut up. Или на следващия, или на последващия, или на по-последващия етаж ще имаме вече 3 метра. Защото когато не помня дали го казвах, но когато разделите на две броя на машините, опа! Какво е това? Когато разделите броя на машините, този на две става броя на този. Тоест, ако са примерно като 5, не го делите, защото те все са си 2. Нашия Луи умря, затова да се каже, че и ние ще сме мъртви. Тоест, Тиша може да дистрактва. Тиша може да дистрактва Тишечка. Добре, ние се правим всичките 3 машини. Останалите две тук Тиша я прави аз. Давай, супер е машината, Роди. Чакайте, че сте побегнала при нас. Аре бе! Сериозно ли? Аз после как ще избягам до къщи? На 3000 метра. Няма да се свара.
Шумата седан, тъпчка, ураган. Давай, тиша, Руди! Без вас не мога. Ако те не успеят, аз отдаят. Ха-ха! Пак не се получи. Фу, добре. Това е добре, защото на мен ми е... Не искам блакаути. Просто сега ако са 6 машините, машините са... Окей. Нямаме тритоисти, да имаме Брайтни и... Брайтни и... Красавица. Така. Видяна се преди малко пан. Че много няма. Тудо! Брайтни, стига си ме гонила. Лампа изкърта. Няма да се дистракт. Тише, дистрактвай, разбрали? Дистрактвай. Тръгни ме танци. Чакай, който? Тишечко. Окай, тиша. Надявам се на следващия етаж да не са трима. И даже никога да не са трима, само да са двама. А по-добре се даже един, което е невъзможно. Като ако са един, трябва да са две машините. Окей, тук правят машината. Оле. Къвет. Shut up, baby. Куда се стигна? Град долу се връща. Гледайте го колко е грозен. По-красив съм от теб. Тук въобще е възможно да има машини, ама тук вече не е възможно. Sorry, Brightney. GTA. Тише GTA. Тише GTA. Heal, brata!
Защо тук има орца? Това няма. Нали нямаме мейнове? Ай, те са и трима. Брат, мразя. Те масини са забунал. Пак ли това тудъл с черен мангал, бе? Така. Oopsie. I'm sorry, Lord. Знаете, ще почнем да се дистрактва малко по малко. Добре. Или сме останали 2 роди. Добре, 2 роди сме, защото нямаше доста противоподари, а 16 ще седна. И беше един удар. Останахме роди. Добре, брат, аз съм един. О май гад. Добре, те ме зарязаха един. Махай се. Добре. Окей, хора. Ще свършим видеото. Затова чао от мен.